Здравейте, казвам се Пламена Сакуцка. През 2024 година навърших 14 години. Родена съм и живея в град Пловдив. Сцената, киното и театърът винаги са ме привличали. Нека разкажа за моя опит. Започнах с курс по актьорско майсторство в школа Синьо лято. Към момента се обучавам в школа театър Апарт, където изиграх и своя дебют на театралната сцена, спектакъла Жените в Народното събрание по Аристофан. Допълнително и с голямо удоволствие изучавам актьорско майсторство в школа Драма клуб с ръководител Вилиян Гешев. Взимал съм уроци и по модерни танци. В училище бях мажоретка. Представях на училището на важни събития. Винаги съм обичала да се изразявам чрез изкуството. Сблъсъкът със сцената ме накара да разбера, че това е моето призвание. Държа на спорта. Смятам, че това е един добър начин да се развивам като личност. Участвала съм в шахматни турнири, хандбални срещи. Участвам и в състезания по български език и литература. Мисля, че за да успея в начинанията си, трябва да съм дисциплинирана и упорита. Старая се да развивам тези качества. Уверена съм в себе си и вярвам, че съм искрен и емоционален човек. Мога да изиграя най-различни роли пред най-различна публика. Казвам се Пламена Сакуцка, на 14 години от град Пловдив. Висока съм 1,70 м, тежа 55 кг, а говоримите ми езици са български език, английски и малко руски. Ще се радвам да работя над вашия проект.